Хамлет, защо си наскърбен? Какво ти е? Кажи ни, Хамлет! Послушайте ме, моля! Ей, момченце, в Витенберг ли ще ми ходиш? Не! Татко, ти ли си? Духът съм аз на твоя стар баща. Един ден, докато бяха в гората, чичо ти и с майка ти ми сипаха отрова в ухото. Аз умрях и се превърнах в дух. Сега ти трябва да отмъстиш за мене. Ама... Знаете, се, братко, там страшни хора, не искам да правиш глупости, много те ценя, не искам да се пазиш. Добре, аз ще се пазя, но ти трябва да се пазиш повече от мене, защото знам с Хамлет какво правиш и трябва да се запазиш с най-скъпото. Знаеш ги принцовете какви са. И сега ме чуй! Колко пъти съм ти казвал с Хамлет не! Още един път, ако те види, мила моя! Навярно ще бъде за първи и последен път, разбра ли ме? Мога да разчитам на тапанар шпион действие. Ако не е също добре, в крайна сметка, може нашето кралство може да бъде невероятно. Защото Хамлет е много зле и трябва по някакъв начин да се развесели. Мисля, че ти си единственият вариант на него да му стане малко по-добре. Мисли си добре. И аз.
да правя театър. Сигурно и ти обичаш, след като се занимаваш с актьорска работа. Играла съм във всякакви театри, с всякакви роли. Играла съм в Сън в лятна нощ, там взех най-голямата награда. Играх в Артистисимо, там взехме 3 най-страхотни награди. Накрая съм играла в момента играя в Хамлет и ролята ми харесва. Играла съм в най-различни роли, просто това е най-хубавото нещо. И в Сън в лятна нощ съм играла, там взехме най-големите награди. И играх в Хамлет, играх в всички пиеси, които аз искам, за всички роли, които аз искам. И просто всичко беше толкова хубаво и толкова... Слушай бе, ти можеш ли да изиграеш убийството на Гонзаго? Че това за мен е като добър ден. Ще изиграем тази пиеса, защото оня кретен уби баща ми. Не думай! Ако той реагира на тая пиеса, значи е истинският убиец. Започваме репетиция. Тръгвай. Браво! Какво гледаш, бе? Нали разбра каква е задачата? Принце, баща ми казва, че трябва да ти върна писмата. Що бе, как така ще ми ги връщаш? Той смята, че ще минат 1-2 нощи и ще ме зарежеш. Нали знаеш как са възрастните? Нищо лично. Еми, явно ще трябва да се пазим. Ти не мислиш ли, че някой ни подслушва, бе? Кой ще ни подслушва? Видях, че някой се промъкна там. Така ти се е сторил. Бе, я не ме пипай, ма. Дай.
Синът ми идва. Скрий се вече. Какво става, мамо? Нищо ми няма, нищо. Мамо, защо се ожени за този тапак, чичо ми? Не трябваше, аз те мислех за по-умна. Хамлет, жените на моята възраст се чувстват самотни. Аз защо да оставам вдовица, като мога да получавам това внимание, което баща ти никога не ми е давал? Ти знаеш ли, че баща ми се появи като призрак, а? Сине, какви призраци? Как може такива неща да говориш за баща си? Духът съм аз на твоя стар баща. Сега вярваш ли, а? Убиха Полоний! Помощ! Абе, това не бил Клавдий, бе. Ти ли уби Полоний, бе? Казвай, бе. Това си е моя работа, дали съм го убил или не. Сега ще видим дали е твоя работа, като те закараме при крана. Всичко ще видиш. Казвай къде е Полоний! Полоний вече е храна за рибите. Как можа? Сега знаеш ли, че единственият начин да отървеш кожата е да отидеш в Англия? Англия ли? Супер! Водете го към Англия! Смърт на краля на Дания! Какви сте вие, бе? Слуги на краля! На този ли дръвник слугувате? Ми като няма друг! Как може да сте толкова задръстени? А ти пък кой си? Аз съм Фортин Брас от Норвегия и чувате звука на моята авиация. Леле мале! Ай сега чупката от тука, че отивам за Дания. Абе, момчета, ходи ми се до туалетна. Окей. Дай една цигара. Един момент. Пушенето вреди сериозно на вас и на другите около вас. Да бъдеш или не, то е въпросът. Дали е по-добре да понасяш стрелите на свирепата съдба? Или обнажил меч да се опънеш срещу море от мъки? Смърт. Заспиваш. Заспиваш и сънуваш, може би. Ало, малката, това не е твоя текста на Хамлет. Луда съм, луда съм, луда съм. Ти що си убил баща ми, ей? Не бях аз. Хамлет го уби. Луда съм, луда съм, луда съм, луда съм, луда съм, луда съм. Сестро, какво ти има? Луда съм, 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 луда съм. Хамлете, ти уби баща ми. Да, извинявай.
Какво извинявай, бе? Ще ти щупя главата. Дуел! Нека дуелът да започне. Yeah, murah. Yes, yes, yes. Хамлет, искаш да спринеш малко венце, моето момче? Не, синко, ще се разконцентрираш. Дай аз да си пробвам това хубаво. Издро, тоби мама! Айде бе, няма ли да умирате вече? С тия сте се дялкали. Боже, шпагата е отровна, ще умра. Татко, идвам при теб. Умря. Тания е моя.